Здравейте! За да работят вашите спирали за сребърна вода дълго и безпроблемно, е добре да ги почиствате от варовик, тъй като той намалява ефективността им. В зависимост от твърдостта на вашата вода, може да правите това между 3 и 4 седмици или по-често, ако се налага. Просто пипнете вашата спирала и ако тя не е гладка, усетите, че е грапава, това означава, че по повърхността има варовик и е добре да я почистите. Как става това? Най-лесно става с нашия Hygieia Eco Cleaner гел, защото това е гел без химикали, който пък действа страхотно на варовик. Тези от вас, които го притежават, знаят, мирише изключително добре на ванилия, напълно безвреден е, когато се ползва в продукти за вода и е изключително ефективен. Ако пък нямате от нашия гел, може да използвате лимонтозо. Разтворете 2 чайни лъжички с вода, направете разтвор с него и ще получите горе-долу същия ефект. Но най-добрият вариант, ви казваме, е да използвате този екогел. Пробвали сме с него и резултатите са страхотни. Какво да направим за целта? Просто напълнете каната и бутилката с вода, които да покриват спиралата и направете разтвор с 2-3 супени лъжици или на око, така с достатъчно екогел, след което разклатете добре водата, за да се получи леко пяна. Това ще премахне и варовика и от стените на вашата кана, ако има такива. И оставете за около 15 минути този разтвор в каната или в бутилката да преседи. Това време е напълно достатъчно, за да може варовикът по напълно естествен начин, без химия, да бъде отстранен. Разклатете бутилката. Виждате, получава се лека пяна и оставяте 15 минути поне. Може и по-дълго, не му пречи. След тези 15 минути можете да изкарате спиралата, да я обтриете с меката част на гъбата, никога с абразивната. Все пак е добре да пазиме среброто. Не използвайте силни химикали и препарати. Не използвайте силен домашен ябълков оцет. Те имат изключително силна киселина и могат да ви разедат покритието от среброто и да трябва да си подмените спиралата. Спиралата, която е в бутилка, ви съветвам да не я вадите много често, защото при всяко вадене и поставяне вие отнемате миниатюрни частици от покритието, защото има търкане. Максимално опитвайте се да я държите в бутилката, като това почистване е напълно достатъчно, за да бъде тя супер ефективна. Така че вадете я колкото се може по-малко. При каната този проблем го няма, тъй като при вадене и поставяне няма търкане, можете да извадите, да я обтриете с гъбка и да я поставите отново. Така че ако следвате тези стъпки, ще си гарантирате едно дълготрайно използване на спиралите и ще пиете дълго време чиста сребърна полезна вода. Благодарим ви, че се грижите за вашите сребърни спирали Hygieia Silver Water.